Здравейте, аз съм Ратвичката. Днес играя Skywars и остават 15 секунди на началото на играта. Обаче ще се върна, когато почна играта. За съжаление сега ще съм сам, но най-вероятно втория ми клип ще съм вече с някой. Ще се върна, когато почна, както казах. Почнахме и ето го този мап. Това нямам толкова лоши неща за начало. Са добри неща. Ендърпедли. Ето ги моите съседи. За жалост нямам ендърперли и няма да мога да отида до средата или изобщо до никъде. Нямам jump boost. Та, върнах се. Сейте ми, както виждам, са доста ОП. Те са преместили, ще отида при тях. Имам ендърпери, аз не видях. Сега да отива в средата. Шапне спред бразата да не да помогне. Тук доста хора умрели. Супер. Имах късмет, имах доста голям късмет. Full Diamond съм. И без да спра някой ми звъни. Няма значение. Вече съм full. Не! Първо помогни! Не! Това ще е от този клип. Надявам се да ви хареса как загубих. Ще има IP-то в описанието. И довиждане.